Уважаеми зрители на Левски ТВ, това е Гласът на Левски, подкаст, който от известно време, предполагам, ви вълнува и интересува. Аз се казвам Стефан Стоянов, предполагам, че последните 20 години сте ме засичали в радиоефира основно. С Томислав Русев ще водим тази рубрика Сини истории. Днес имаме гости, за които вероятно вече знаете. Иван Христов, филмовия продуцент и Димитър Димитров, режисьора на филма, за който всички говорят от известно време насам и от последните часове още повече. Първият въпрос към вас е как спахте и спахте ли тази нощ след всичко, което се случи вчера. Аз мога да кажа, че специално заради вас го давах много кротко с нощи, защото щеше да бъде голям срам да дойда полупиян. Но истината е, че всъщност това, което стана, е, че целият екип и хората, които след това се събрахме заедно да пинем, то някакси бяхме толкова така улекотени от цялото нещо, че ние нямахме енергия да буйстваме, да се напиваме. То беше като в храм малко. Да, една много приятна умора. Когато си свършил добра работа и си толкова изморен, но приятно изморен от това, че наистина купона мина. Да не казваме вяло, но беше такова, като наистина. Много като, като на да, хората просто имаше много прегръдки, имаше много хвалепствия, имаше сълзи, имаше страхотна емоция. Между другото, почти не искам да говорим нищо за самия филм, за да запазим удоволствието на хората. Смисъл mm -hmm. за стените вътре, за да запазим удоволствието на, на хората, които те първо ще гледат, защото mm -hmm. много малък процент, въпреки че имаше 8000 човека в залата. Това е рекорд, ясно. Няма как да се случи отново uh -huh. и няма как да се случило. Дай Боже да се случи всъщност. Но какво беше усещането да видите тези 8 или там колкото хиляди души бяха да станат на крака и да аплодират тази изключителна продукция, този шедьовър, според мен? За мен беше нещо невероятно, още не мога да, да го асимилирам, да го проумея, аз много се притеснявах, аз страшно много се вълнувах, първо как ще се възприеме филма, всеки автор винаги това го притеснява, а, това което страшно много ме вцепеняваше е това, че трябва да имам реч след това, а, Иван ме беше инструктирал изрично да не говоря за тях, да не ги споменавам, стига толкова, на всеки друг... Ами, защото соляк е. Иван Андреев, Иван Андрей. Да. има други важни хора а, за това. Но наистина усещането беше страхотно в залата, аз в един момент О, усетих виж, енергията. О, да. виж как гледай, извинявай, че прекъсна. Да. аз пак ще се разръва. И много емоционално, много емоционално и искам да кажа, че публиката беше страхотна. Сензитивна, умерена, уважителна и колкото и да бяха толкова тези хора, когато излязах на тази сцена, аз усетих, че съм сякаш между приятели. Да, имаше такъв момент на магия. Да. А, преди това аз имах... Вече точно осъзнавам някакви неща за отговорността да? и после изнъж виждам, че около Арена Армец, а, pardon, около така. Зала София, да, е пълно с... А, ама пълно с страшно много хора. И изнъж те залива нов залп от някаква тежест и от някаква отговорност и ще им хареса ли филма и очакват ли това. И после влизаш вече в самата арена, вътре в залата и виждаш тия хора вътре и те си изправят на крака и просто беше на ръба на припадъка бяхме през цялото време, но сега сме много щастливи. В залата имаше страшно много хора, но за двама според мен този филм беше нещо много повече, изключително uh -huh. специален ден. Как реагираха госпожа Наркова и Андрея Спърхов. Те как, ами... какво казаха? Казаха ли ви нещо след филма и хареса ли им? Доколкото знаем, тя вече го беше гледала, да. но аз той мисля, че кажа, за първи не. път го гледа. Митко може много хубаво да разкаже за най-важната ни фокус група, която беше госпожа Маркова, да. а, съпругата на брати, съпругата, не знам роднинските връзки как са, но съпругата на брата на Лита и една тяхна приятелка, трите дами, които дойдоха да гледат преди десетина дни филма. И това беше най-важната ни фокус група, С го сидяхме един ред зад тях и, бяхме... и се, само дете не се бяхме фани за ръце с него, не ми войни... им харесва или не. И да. както всеки излиза устремено от вкъщи, бърза гледа да не закъсне, трафик, работа и колкото повече стига до киното близко, толкова повече си казаха ми, то всъщност май, това е най-важната среща с публиката. Uh -huh публиката, нали, нали визирайки тези три дами, защото те знаят цялата, цялата тяхна история, знаят всичко и това е нения живот. И в един момент с Иван имам чувство, че си тякаш, заедно се усетихме какво ще, какво ще се случи. Сега бяхме само ние двамата. Да. Нямаше кой. Само ние двамата и те отпред. Това нито сме го снимали, това беше много интимно събитие. Много интимно беше, и да. И аз го поглеждам Съжаление в неговия поглед да видя някаква смелост, той да, да ме окорожи. Да, кажа, абе, харесва им, спокойно, обаче, го виждам колко е. <laughs> <laughs> и се представям че аз го гледам по същия начин, но слава Богу, дамите след филма ни прегърнаха, бяха разплакани, възхитени. И тогава много неща се казаха, но най-важното и може би това, което ни докосна най-много, че самата Лита каза, само да направя едно отношение, аз си позволявам така да я наричам, защото тя ме моли, говори ми на ти, вики да, да. И аз най-накрая се пречупих и свикнах. иначе. Много се дразна, когато или репортери, или някой така се обръща към повъзрастните хора на ти. А, Това а ме е говоря си с вас на ти, защото. А, не, ние не си говорим на ти. Не, почувствах ви изключително бизнес Ама как бе, на ти. Не е а... -а... начин да вода, но както ти <сълт> да е. Да, през Кирил Ивков да застане сега тук. И не можем да бе, какво ще кажеш ти за едно време, как играхте в футбол, Бата да. Та. Тя каза много неща едно от които ме докосна най-силно Георги заслужаваше този филм и това като го каза и ние си отдъхнахме. тя каза едни думи които аз а, а, просто няма как в момента дори да ги. Преразкажа но но аз успокоих след след като имахме тази среща с нея аз вече си казах от тук на там вече няма човек който каквото и да каже ще има значение защото тя съпругата му Сложи един печат върху филма. А иначе, тук ни е, виж в хубав да, музикален. фон. Е, да кажем защо е това нещо. Да. Прави се явно някаква проба и репетиция, да. така да се за, каже. До преди събитието до вечера в да. 18.00. Ще, ще, ще спестиравате на яската и на колегите от Левски ТВ, че няма да се налага да пускат музичка за фон Абсолютно. на този подкаст. Тя си идва на готов. <laughs> да. А за Андреас Борху, само да, да ти довърша отговора на въпроса. Госпирас. Той го гледа за първи път. И много беше искрен, когато им прегърна накрая страхотно впечатлен, слава Богу, и каза, въпреки всички думи, които майка ми ми каза, имах някаква тежест, все пак имах известно притеснение. И това притеснение отпадна, като изгледах филма. Така че наистина най-важните най хора харесаха филма. Аз имах едно страхотно притеснение, когато феноменалната публика в залата вчера започна да скандира и да пеят левскарски песни преди началото. И аз казвам, Боже, ние на тия хора ще им предложим един лиричен филм, едно пътуване във времето, една любов, а те ако очакват нещо друго, дали ще ги докосне филма, но слава Бог, още на втората минута. Това беше изумително, наистина. Аз също си казвам, Боже, тези хора очакват, кой знае какво, не нали, очакват ние какво ще им дадем, нали. Но залата Притихна, реагираше на правилните моменти, даже на моменти, които Абсолютно. ние не сме очаквали, че ще има реакция. И в най много... си такива... Да, защото те са много тънки. Да, да, да. И това, те бяха изключително сензитивни. Точно така. И в един момент нали, тези хора нали, станаха като... в. Има някакво усещане, като в църква се едно бяхме в един момент. Ами, това е легенда нещо, за какова. любовта. Като казваш легенда за любовта, да. това е любовта. 8000 човека гледат като хипнотизирани. Пляскат, плачат, смеят се. Интересна истина, поне моето мнение, аз го гледах за втори път филма, и смело мога да кажа, че втория път беше по-хубав и от първия. Изключително е. Просто не, не. За първи път ми се случва нещо подобно, не съм някакъв киноман, не съм критерий в това отношение, но. Филма ми хареса повече, не че първият път не ми е харесал, страхотен е. Просто убеден съм, че третия път ще е още по-добре четвърти и така нататък. Благодаря. Този филм не може да се гледа веднъж от а, истински а, човек, който е прегърнал тази история, още ние всички не сме гледали я спорох, това е ясно. Uh -huh. а, те, идеята ми беше, че а, самата публика се промени по време на филма, това, което и вие казахте. Uh -huh. Те в началото наистина скандираха така фенски песни, окей, може би очакваха част от хората, разбира се, имаше най-различни хора, защото все пак... Този филм е за всички, дори не е само за левскари, според мен. Абсолютно, той е за всички, които обичат България, според мен. Въобще е за всички, които обичат, за да, да не го вкарвам в рамките на България, той е за всички, които обичат един силен, разтърсващ емоционален разказ. Имахме колеги и приятели от Македония, които ни прегръщаха и казаха ние не знаем кой е Гунди и ние не знаем шо е Левски и то момичета бяха. И реват, реват, викат, боже, това е уникално, уникално, уникално. Пък уникално. езикът им е толкова близък, че... Да, да. Разбрах. да. Разбраха повечето. Да. Повече, да. <сък> да. А, мислих си, когато излезе да говори даже точно тези кадри в момента, виждаме... А... Лита Маркова, когато излезе да говори, си казах тази за една каква сила има, за да излезе да говори, но всъщност тя какво е преживяла и какво е минало през целия живот, най-първо да си съпругата на толкова голяма личност и обаятелна, а след това да се случи най-лошото и да продължиш да живее с това през цялото време. Наистина, изключителна жена и според мен тя има огромна роля в направата на филма, без да подценявам никого. Да, да. Тя има огромна роля, защото ни отвори вратите към нейния живот. И най-голямото, имаше ни е една огромна смелост от нейна страна да. да позволи ние да направим изобщо филм за нейния живот, да се довери на мен. Абсолютно. Тя се влюбих в него от първ поглед и каза: Аз от първ поглед се влюбих в Митко и от този момент вече да, не се мислим. Да, и аз се възхищавам за това, как издържа тази първата прожекция, как издържа тази прожекция. Възхищавам и се каква красива реч даде. Наистина. А, толкова събрана, толкова интелигентна, страхотна жена. Сега от време се притеснявам тя как ще реагира. Тя в един момент ми каза, то аз повече за вас се притеснявам. Ние, а, например, ан, ан, а, тя вика, той Андрей се мисли, се ми мисли мен, аз дали ще се притесна, дали ще получи ритмия. А вика, мен ми е по-свито за него, той как ще го приеме. Така че тя е толкова силна жена, че наистина. Това беше много мил, много мил момент. Просто и цялата идея те да излязат пред хората да кажа тези думи на нея и костваше много, тя ми сподели, че много се вълнува, много се притеснява, което грам или чеше личеше. Изобщо, а, изобщо не личеше. Но беше толкова топло и толкова ми стана мило, а, така някакси... Исках да я прегърна на сцената, да. тя само ме погледна абсолютно професионално. Започваме. <laughs> и, и кажам, да започвам ли? Тя искаш. тя просто уникалнаш. Прибежи тя... се, изчака хората и го направи по прекрасен начин. Прекрасно. Да поговорим за самата продукция, първо като представяне на филма, като пиар, като мисля, че ударихте небето, така да се каже, поне за българските стандарти. Аз не, не, не помна, не съм виждал такова нещо до сега. Да, най Явно работихте, поне според мен не направихте компромис в нито един момент и то за това се получи това, което е станало. От момента в който знаехме какво имаме, а именно този филм и направихме една прожекция за колегите. И ние разбира се бяхме приготвили да не жалим средства и да направим най-добрия възможен пиар и маркетинг. И проведехме една предварителна прожекция, която поканихме и колегите от K-Com, които са нашия партньор, който отговаря за пиара. Когато излезе Климент, собственика на тази компания от залата, каза ясно, ясно, сега разбирам всъщност какво трябва да направим и изведнъж всичко става по, по пет на това, което сме мислили. Супер дозирно беше всичко То, на част по каже, лъжичка. Искам да кажа, че те първо започва. Чудесно, да. да. Аз така го казвам, защото на наистина <laughs> да. за хората те първа започва. Да. Аз също искам да кажа, че Климент и неговия екип Деси а това са хора, които а, приеха, а, след като гледаха филма, пиара като лична кауза, точно така. Което, за което им свалям шапка, и, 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 а и за един творец, който е направил филм, и мотивира работата на други хора, за мен няма по-голямо удоволствие, защото те и двамата казаха: след като изгледахме филма, ние ще направим всичко по силите си, да няма точно жив така. българин, който да не знае за този филм. А ние, всъщност, сме направили този филм за хората. Тоест, това кино сме го направили да бъде разбираемо, достъпно, красиво за всички зрители, да достигне до максимален брой хора. И ще бъде много жалко, ако, ако, ако не достигне до тях наистина. Защото ние сме го правили с любов и с огромно уважение към българския зрител. Точно така. Споменахте зрителя да направим по-скоро да дадем някаква полезна информация на хората. Uh, те знаят кога вече ще бъде по кината филма. Uh, в кои градове, как, на всякъде. абсолютно ще може всички да градове е... по едно и също време на 18. петък тръгва филма. В големите киновериги почти всички билети за 18-19 са изкупени предварително. Такова нещо никога не се е случвало. Uh, още веднъж искам да се присъединя към това, което Митко каза. Ние много искаме да върнем киното на българския зрител, защото. С течение на много фактори, но тук не сме в някакъв кинофорум, за да губим времето, но с течение на много фактори българското кино някакси бе отнето от хората. И може би не ни се иска да прекрачваме границите на добрия тон, но някой трябва да каже, че царя е гол, ама красивия начин да каже, че царя е гол, като направиш филм, който да може да докосне стотици хиляди българи и, и едновременно с това да бъде изключително качествено. Так, какво е полезно да им кажем? От 18 по кината, като за 18 май вече няма да стане, така че от 19 по кината. И аз отново всеки път го казвам това, защото а, след а, просто чета хора какво пишат коментари, а, нали, аз не съм футболен фен, а, но въпреки това отидох и много ми хареса. Това, което искам да кажа на феновете на Левски, на футболните фенове изобщо, вземете с вас, с вашите жени. А, това не е филм, който е само за футболни фенове. И аз мисля, че даже дамите а, го чувстват по един друг начин, малко по -така различен футбол. Няма да им бъде в повече. Обещавам им да отидат и да го гледат. Наистина, тази заблуда, че това е спортен футболен филм и че жените няма нужда да го гледат и че не искат да го гледат, не, това трябва да се знае, че даже, даже, даже сякаш на тях ще им хареса. Няма Много достан... Няма, да това. няма да останат безучастни. Всеки един в семейството ще се разпознае. Съпругът, съпругата, да. а, а, бащата и майката на съпругата и съпругата, децата, всеки. Няма, няма някой от българското общество, който да не се разпознае в част от образите в, в, в филма. Преди ви питам за тези прекрасни актьори, повечето млади хора, които със сигурност имат друг живот от днес нататък. Обеден съм в това. Или, айде, от 19, там, mm -hmm. отпре, от 18 да. нататък ще бъде друг. Със сигурност, да. тъй като още Ние малко сме в нещата, но хората не са видяли да. филма. Да. А, ще ми се да. Вие почнахте с, с Андре, го казахте, мисля, че преди прожекцията. А, тази тема и за всички е така. И аз мога да го кажа от първо лице. Дядото, бащата на тях вече ги няма. Как се запази цялата тази история толкова години? Имате ли обяснения след като вече влязохте в, в дома на, на тези хора? На, на, има хора, които са докоснати от. А, и, и, има, има, според мен, практически обяснения, а има и свръхестествени обяснения. Има хора, които просто са докоснати. Този човек, това е най-сложният въпрос. Защо хората обичат Гунди толкова много? Има, има такива хора. Дали е заради скромността, дали е заради човечността, дали е заради футболния му талант, приплетен с всички тези неща, дали е заради всичко това взети заедно. И, и има още нещо, което е хубаво да разсеем като, като мит, че Гунди приживе е бил обожаван. Това, че за нещастие така трагично завършва внезапно и не на време неговия е живот, вече го качва, може би, в едва ли не в урола на светците в България заради тази трагична и несправедлива кончина. Но той приживе е бил обожаван и въпреки всичко е бил толкова земен и човечен и топъл истински човек, което във филма се усеща. И последно само искам да кажа, той а, остава, остава един пример за това какви сме били, какви можем да бъдем и какви трябва да бъдем. А може ли тази доброта, която се усеща от филма тази топлина, да я, така, да се разпръсне и в, в, наши дни, сред, сред нас чисто чисти ами човешки да да като хора. Дано, то, това е част от ролята на киното, е да дава пример, да води, да обединява и да води и да дава пример и всеки, който изгледа филма, да си седне в къщи след това и да си каже, как да го кажа най-япа-я. В смисъл такъв, Дай да видя себе си първо, да се видя в огледалото и да видя защо аз мога ли да обръщам повече внимание на моето семейство, мога ли да бъда по-мил, мога ли да бъда по-смирен. Защото всъщност ето тази енергия на, на, този човек, с тази смиреност, с това, че той е бил толкова добър и мил и, и, всичките неща, които каза Иван, няма да ги изброявам пак. Но и любопитното е, че екипа на филма, голяма част от екипа на филма бяха млади хора, хора, които не, не, не бяха запознати с неговата история. И те за всеки сам по себе си започна едно проучване и на база на сценарии, на база на работата на снимките, на база на вече заснети сцени с Павката и с Санди, те приеха този филм като собствена кауза и те говореха за Гунди сякаш те тогава са живеели и са му били фенове. Това, това е едно изумително явление. Тази енергия, негова енергия, дойде към нас, към екипа, във филма и се надявам от филма към зрителите. Това е нещо, не, нещо уникално, което аз все още в момента не мога точно да го анализирам. Със сигурност ще има огромна вълна на любов и на смирение след като изгледат, дай Боже, стотици хиляди хора този филм. Обаче то ще мине и ще замине, ако няма последователност. А за съжаление в България няма последователност. Да не превръщаме разговора в хейт към държавата, но по отношение на това, че българската. Да, да нали, ами, да друг пример да даваме, но може човек да критикува без да е хейтър. Това, да е, това трябва да е функция на държавата. Най-лошото е не, че има избори през 6 месеца. Най-лошото е, че те дори да направят правителството, те не знаят какви са им приоритетите. Те смятат, че приоритетът е да влезем в еврозоната. А това е средство, това не е цел. Целите трябва да са много по-големи. И опазването на националната памет, посредством някакви неща, ето това е цел. И това се случва във всички държави на Балканския полуостров, за да не давам големите държави империите Америка, Русия, Турция където това е мъст. Във всички държави в Гърция, в Сърбия, в Македония държавата отговаря за това, националната памет да се запазва. Тук в България понеже държавата не прави това, се надявам неща като този филм да събудат вътрешната нужда на всеки от нас, независимо какво работи, да не губи тази памет. Докато един ден, дай Боже, държавата се отвори, че това е което тя трябва да прави. Не да увеличава или да намалява данците. Тоест, разбира се, но това са неща, които са. Средства, пак казвам, а голямата цел е ние всички, всяка сутрин да намираме мотивация, да ставаме сутрин и да даваме най-доброто себе си за обществото и за, за, за всички останали. Аз всеки път, когато имам възможност и говоря едно и също, то е точно свързано с това, което казва Иван, и аз вярвам, че единия, че единия път, правилен път, верен път, особено като гледаме примера в други държави, малки държави, това е културата. Да, точно. Така както тази зала вчера реагира по еднакъв начин, заедно 8000 души, смяха се заедно, плакаха заедно, това беше знак, пример за това как един филм обединява. И ако има много такива филми, дори да са свързани с памет, било то да са фикции тотални, но да бъдат наши български и да обединяват нацията, това ще повдигне духа, това ще повдигне, а, как да кажа, ще има едно такова творческо обединение. Знам, че звучи много а, странно и далечно. Но чувствам, но... че има нужда от ренесанс в, в, тия, в тия чувства. Аз чувствам да. една празната и чувствам, че хората искат това. И няма им го доведе. Вие докоснахте една изключително, как да го кажа, носталгична струна. Пипнахте... 8 а... човека в залата, които реагират като един, мисля, че ще гласуват за най-съща партия. Не, ще гласуват за пет поне различни партии. Най-вероятно. Ма това прави ли ги по-малко българи? И това, например, това... Аз продължавам да се чуда как може хората, които работят в парламента, да не осъзнават, че те са част от един голям национален отбор. Както в национален отбор има левскари, сесекари, всякакви, но те в момента имат обща цел. През всеки през своите визия за най-доброто за държавата, да си даде живота, за да направи най-доброто за тази държава. Аз, да кажем, с леви социалистически идеи, той с десни не знам си какви. Ти с центристски, но ние работиме за българите и сядаме и дискутираме и се разбираме кое е най-добре. Ето, примерно, една гърция, ако я вземем като пример, много малко ще нали, отклона темата, но а, там и с, дълги с, него години, сме фенове. Да, с дълги години песните, примерно хит някакъв, който е, нали, американски или английски, някъде от запада, се превеждаха на гръцки и слуша същата песен, но се пееше на гръцки. Аз съм се изумявал това. Езика има Мания, език има а... една от пете национални гордости на гърците. Да, но това е част от това, че ние сме гърци и ние си в Гърция е гръцко и гърци Точно са така. гърци. И искам да кажа, че. Което не им пречи да ни обичат и да си имаме най-добри приятели в Гърция, всеки от нас. Не, не, няма говоря за Точно друго. Така. Говоря за това, това е така, но говоря за друго. Говоря, че ако тези, ако в една Гърция се, се случва това, което се случва в България, с тези избори, с тези караници, с тези глупости, гърците като обединен народ, щяха да са на улицата. Ще ги пометат да. Ще ги пометат, защото това, което се случва в момента е цирк. Това е абсолютен цирк. То при нас хубаво е, че има избори, няма по-хубаво това. Въпросът е, че нямаме избор. По-трагично, е, нямаш време. избор и нямаме избор. И, и, и вече за седми път, ли не знам колко Но, пъти да. ще трябва да ходим и, и хората, които гласуват, са 20-30%. По-голям знак от това, че народът е отчаян и не вярва. Няма споменахме и... няколко пъти други държави така да разговора mm. и много наши сънародници живеят там в другите страни в другия свят. Mm -hmm. Те също ще искат да гледат филма и тях според мен ще ги докосне по малко по различен ъгъл, може mm -hmm. би даже и по силно защото има и носталгията сигурен съм всеки от нас има роднини които живеят някъде mm -hmm. и то вече години наред. Те кога ще могат да видят филма? Ти ми ще каза пред Томислав, когато говори по Дарик, uh -huh. за това, че започва в Лондон, Миш, първо, после uh -huh. в Берлин и така, така, така. Да кажем и за тях нещо, защото и там има много лескари, има много фенове на Георгия Спарухов, фенове на футбола и хора, които обичат любовни истории като тази. А, още, още на 19 е първата прожекция в Лондон. Тя вече е изкупена. А, цялото кино, Дженезис, ако не се лъжа за 550 човека вече е изкупено. На 20 имаме прожекция също, така че на 19 и 20 сме в Лондон с Митко и с Александра Свиленова и с Андрей ще бъдем там. А иначе винаги тези емоции са по-силни в чужбина и това го знаем от уроците, които научихме с България Лонцио. Когато правим събитие на България Лонцио в София, минава много хубаво и всичко е наред. Но когато отидем в чужбина, тогава става наистина разтърсваща емоционална сцена всеки път. След това ще продължим в Англия. Паралелно с това филма ще се докосне до българската общност и в Германия. А всеки момент си разработваме и датите за Испания, за Италия. Така че българските общности много, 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 скоро ще започнат по-места да се срещат с магията на Георгия Спарухов. А, само понеже стана дума за общности тук в Първият отбор на Левски град, много чужденци, те не можаха да гледат филма, защото нали, когато нямаш превод да не можеш да разбереш а, репликите, а те са, филма е такъв, че наистина и това е много важно. А, те ще имат някаква друга възможност да гледат филма, доколкото разбрах с субтитри, не знам доколко е... Имаме субтитрирана версия, а всяка една от прожекциите ни извън граница е с субтитри на английски язик. Защото много голяма част от българите ще си доведат партньори, приятели, семейства и така, които са чужденци вече. И това ще бъде добър те за нас, да видим един чужденец как реагира на това. А иначе ние ще направим още серия от специални прожекции за футболния отбор на Левски, който вече ще бъде за чужденците с субтитри и и за детско юношеската школа и така. Да, след малко ще стане дума за футболните отбори, защото и други са замесени във филма и то много приятно бих казал, особено Ботев Пловдив, но а, ще ми се да внимание на, на актьорите. Още преди малко загатнах, че ще ви питам за тях. Uh, изключително представяне. Павел Иванов, uh, тази сутрин не знам дали знае, но той вече е като рок звезда в България. <сък> или Айде от, 9, от 18 ще бъде. Uh, няма просто този човек, да толкова... как го намерихте, толкова да си прилича и той така да влезе в uh, ролята. Uh -huh. Той е просто, той дори според мен и в личния си живот вече го играе леко по този начин. Еми да, Митко мисля, че може да направи най-хубавия. И стоеността на анализа на актьорската игра и на това как всеки си свърши. А, Александра работа. Свинова също прекрасно изиграва ролята. Тя е много млада. Колко годишна е тази актриса? Тя... Еми, много. Тя е трети курс или сега четвърти май в. Май, май сега е четвърти, като, тя изгря като снимате, на... тя е снимате. Тя беше края да. на втори курс. Да, тя е в, просто в началото на, на 20-те. Тя наистина е много. Много маничка, но просто голям талант и за нея просто предстоят големи неща, аз съм сигурен. А, всъщност, а, моята работа е основно това да работя а, с а, актьорите и да съм сигурен, че а, са праведни и че изглеждат добре. А, мога да кажа, че с тях работата беше много лесна, защото подготовката, която беше направила специално Павел за Гунди, защото хората по-малко познават лита, нали, там не е нужно да има някаква такава имитация, прилика, нали, невероятна. А, докато при Павката задачата беше огромна, както и за мен беше огромна. Трябваше, дори когато е суров, дори когато, е, дори когато се кара, дори когато да, трябва да не губи тази симпатия, да не губи този тон. Това, което сме. А, Следили през цялото време, беше точно това да не загуби тона на Гунди. И той се справи просто брилянтно. Ние преди всеки дубъл а, минаваме текста, чуваме го веднъж, втори път, трети път, правим корекции. И разбира се, аз трябваше да изгледам всеки един материал, в който Гунди говори и ходи, за да мога аз да знам какво да очаквам от, от, от павката. И той наистина заживя като Гунди. Той в това, което каза Иванката, той и преди. Говореше като него като излизаме примерно сме имаме ден някакъв а, някаква дупка почивен ден излизаме да хапнем някъде и да така, той просто се държеше като него той го прие той ходеше като него а, как да кажа страхотна работа това е мога да кажа че това което направи павката е сравнимо с. А, с а, начина по който се готвят актьорите в Холивуд за големи блокбътери. Чисто физически, той го разказваше в много интервюта, mm -hmm. е положил огромни усилия за да успее да, да прилича и... на класен футбол. Абсолютно и, вся, и всяка една сцена с футболна топка, в която той рита и играе и тича, всичко това е той. Стана дума за по-младите, има доста опитни актьори, има човек с а, номинация за Оскар и така, така, така. Те, те... Днес Существ... с номинация. Да, с, с Оскар, Оскар, да. Те, а... Те добавиха много класа във филма, без да съм специалист, пак казвам. Просто Само... искам, Миско, да. Трябва да, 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 да говори за артистите, но аз искам да ти направя един комплимент. Ти си най-големия специалист. Специалистите <сълт> да пишат статия в специализираните издания хората, Дак, които да, да. чувстват, и да. това са научили в Витис. Са най-големите специалисти. Така че това, да, че защото... ти си харесва филма, това е най-големия комплимент за Абсолютно, това абсолютно е прав, защото ние отново казвам, филма сме го направили за зрителите, а не за специалистите, защото стигат толкова специалисти. Ние искаме киното да бъде за хората и, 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 и хората чувстват, и когато един човек ти каже какво чувства, това значи, че ти си свършил работа. Което е най-голямото признание. Факти, това много хора. Ще а... говорят с моите думи, каквито аз ги казвам. За нас. Така се. За нас това, това... това направихте, в да, крайна сметка. Да, благодаря ти за нас. Това би било най-голямото щастие и признание. Относно другите нали, актьори, това са хора, с които аз а, а, съм работил и преди. А, те са ми и приятели. И а, дори те играят различно в този филм. А ти сега хващам се за твоите думи, така че са ти приятели. До то личи, че те го играят с любов в този филм. Mm -hmm. те го, yeah. На тях им е вътрешно. Те не играят за да изкарат тази роля. нали, Всеки се препитава с работата. Която... Те, го, те го правят с любов. Това не? няма просто. Дори тези, които имат супер епизодични роли. Те И се имате чувстват... те ще имат... Точно. За изключение на двамата главни... Реално, един от казусите, които ние имахме, беше това, че ние имахме страшно много епизодични роли. Тоест, ние трябваше да каним големи имена, големи актьори, които да се появят в една-две сцени което а, има... На убива егото, смисъл, в добрия смисъл на думата. Много хора казват сега, нали, много благодаря, ма сега за една сцена аз да дойда, едва ли не, сега аз съм известен. Еди, кой си? Е. Еди, кой си? Ти сега ме викаш за една сцена, сега ти ми се подиграваш ли? Не, точно обратното. За тази една сцена, всяка една сцена за мен, която правя филм, е важна, защото тя, ако не е важна, няма да е във филма. Да, точно така. И, и аз държа в тази супер важна сцена точно ти да си този, който да я изиграе, защото вярвам, че си точният човек и това е признание за теб. И много благодаря на много актьори, които са много известни, някои са много по-известни са... всичките са да. изключително известни, харесвани, особено и от театъра, и те си имат огромна фен група, което гледат театър и ги обожават. Тези хора се съгласиха да бъдат в тези малки роли, те няма малка роля. Има кратка роля, mm -hmm. но не и малка роля. Те се съгласиха. Не е имало. Е, аз тук. Ама... С такъв кеф, с такава любов, с такова уважение а, към екипа, към нас, а, към въобще, към, към неговата личност. Аз отново казвам, че личността на Георги Аспарухов, тя респектираше хората. Абсолютно изумителен Единствен, факт. който на мой приятел е Димитър Марион, с който работихме всички за първи път, който долетя да, от Америка не... за три сцени. Табела, както се казва. Единственото, ali. което аз мога да добавя за артистите. ние безкрайно много може да говорим за тях, има една штампа от Витис, която и всеки е чул. Няма малки и големи роли, има добри и лоши so. артисти. Аз разбрах, че тази штампа е вярна mm -hmm. по а, създаването на този филм. Това, тези които, имена отборно представяне като това цяло. Е такова самоотричане на, на его и на всичко, такова... и, и това е урок върху който може да се. Толкова страхотно и... отдаване за това, че ти си там, за да пресъздадеш света на тази икона. Да, и, и, и според мен някои от актьорите, младите, които сега направиха по един-два сериала и се чувстват, че вече са mm -hmm. звезди, те могат да видят този пример и да си кажат, бе, май. My... Ако проекта е стойностен и има смисъл, има кауза в него, дори и в една сцена, нали, може да съм малко по-скромен. Защото тази скромност, както е имал и човекът, за, за който сме направили филма, а, тя просто краси човека. Докато сме на тази актьорската тема, може да разкажеш някакъв да речем, куриозен епизод от снимките или нещо, което да се е случило по-различно, което хората някак да... Само видят. да кажа още нещо за актьорите, ама да. това по-добре хората да, им, да го учат в за го казват техните професори. А, наемат те и имаш добра кариера на първо място заради личните ти, човешките ти качества. И чак после заради професионалните таланти mm -hmm. и така нататък. И ти като си много самонадеян и като си много отворен, дори Господ да ти е дал страшно много, ти няма да работиш толкова, защото ти няма да си приятен за работа. Енергията ти няма да е приятна за работа, а след което, понеже това е за наяд, много хора ще те задминат, защото ще работят докато ти се правиш на Велик. Факт. Да. Спорът. А Иначе за кориозна, за ние сме малко е тъпо пак така за да себе си да говорим като за най-най, най най най, но ние сме единствения български филм, като истина, що не сме? <рък> Който направихме, инвестирахме и направихме филм за филма. Когато филмът ни, дай Боже, да се хареса масово и минат няколко месеца и той продължава да е на кината, ние сме готови с една лента, която е филм за филма. Два часа и нещо, първокласна лента, която създава всеки, показва всеки детайл от съснемането на нашия филм. Така че зрителите ще имат може да видят страшно много куриозни, куриозни моменти. Мен много ме не, че трап, имаме каже. много. На <laughs> ме... филма ли? Не, добре да. Излежеш. Аз съм го гледал вече и си. <laughs> Това е един екип, който съсипа <laughs> живота на останалите творци, защото те за много кратко време трябваше да снимат невероятни неща. А ние ги с едни хора, които постоянно казаха, А сега тук какво ще правите? Сега тук... И те ги гонеха, ги пъдеха и стана жестоко. Аз, ето сега тук, пред камерите казвам, аз много ги гоних. <laughs> а, държах се грубо, а, за което им се извинявам, защото това са едни сладури големи, а, едни страхотни момчета. А, просто ние, колкото и да минаха снимките сравнително лесно, имахме много тежки моменти. Много тежки, особено около футболните срещи, важни решения да се взимат разговори, които по принцип обичам да са само между мен и оператора, защото това си е начина на работа, която не е да се разпространява, всеки режисьор си има своите методи и когато видя някакви с микрофон и камера да ми се набута на 2 см, откачах. За което им се извинявам. <към> а, но, куриозни, какво куриозно мога да кажа? Мога да кажа, че като снимахме футболните срещи, в началото идеята беше аз да съм седнал удобно на монитор и да гледам кадрите и да ги връщам и да имам своя уют от режисьорския си стол. Но това, което стана всъщност, е, че аз карах една голф количка а, за да мога да вода на къде отива камерата, а пък Боби Славков, оператора, с джойстик пък контролираше обектива на къде да се Ама оти. той се вози. А той се вози до мене. И реално... А те си изобретили едно приспособление. <сък> ние си Ако изобретихме една Боби, машина. да, синекар да, се казва по принцип нали, кола, която има камера към нея. Нашия синекар беше скромен, лекичък, за да не мачкаме тревата крайно. А... и всъщност ние Двамата си стояхме на тая в количка и си снимахме мачовете и беше много много смешно в един момент, но нямаше как да стане иначе, защото само ние двамата знаем какво искаме. Няма как да го кажеш на друг човек. Имаме един прекрасен кадър, който го няма във филма, но във филма за филма го има един феноменален шут, който нанася а, Гунди в, е, в националния отбор. Да. Всъщност има го кадъра във филма, но не и как Имам, завършва този кадър да. и той е толкова прецизен удар, че разбива камерата. <laughs> той, той просто прави и кадъра във филма за филма продължава с това, как камерата губи образ и прави така. А, има една обърната лодка, която Павел си призна, че е обърна, защото има едни снимки в един гео, където ще видят хората в началото, okay. как ни започва филма. Пада лодката, всички са във водата, камерата е във водата и накрая Павел си призна, че той е обърнал лодката и така. Значи ние, понеже беше мътно там много и чакахме момент специален в който да се избистри водата, да падне тинята надолу, защото имаше плуване. Аз лично, гео, а, пак, нали. Тогеол, не, не 100, 100 метра езеро. 100 метра съм го преплувал 20 пъти. Лично аз. Поради куп причини. А. И чакахме и си казахме в този ъгъл там да не се ходи, да не се размътва водата и така. И го гоним този кадър, влиза водолаза с камерата, казва мътно е, не можем още. Влизаме, аз търсим по-чиста час, няма. Най-накрая, най-накрая успяваме да заснемем този кадър под водата, като вече нали, си казваме каквото е това е, нали, но сме доволни и сме направили този кадър, който общо ето го дебнем, отлагаме го във времето, за да може да бъде както трябва. И накрая аз съм на лодката, заедно с още четири човека, Боби оператор, който мога да кажа, че не умее да плува. Абе, движи се, но не... не е неговото. като цяло не е неговия спорт. <сък> и аз взимам камерата, гледам кадъра и понеже съм много прибран човек, връщам камерата обратно в кутията, която е за снимки под водата. Затварям едното, затварям другото и в този момент със се камерата лодката се обръща и ние всички падаме надолу. Излизам, гледам шапката на Боби плува до мене и викам край. Обръщам се, той обаче с 200. научи се да плува, научи Боби, се Боби, много рязко. Е много добре, но е 2 метра висок, което го спасява. Плува на там, плува на унам, а ние имаме да снимаме още. А камерата няма. Камерата долу в Калтафтия. В едната камера тази, нали? да, другата там, която трябваше да снимаме, слава Богу, не беше във водата, но нямаме кадра. И една група. Мъкав кадър, камера нямаме. Нямаме едната, която. Първо трябва водната. да намериме камерата и да. А тя най-вероятно не е и ефтина със сигурност. М да. <ръх> а, водолазите прекараха, мисля, че час в тиня, тиня невероятна тиня. Той е черна котия в тинята, да я търсят. Изровиха я, извадихме камерата, спасихме кадъра, всичко мина успешно. И трябваше една топка да бъде в средата на езерото и трябваше да снимаме с дрон. И трябва някой да я сложи в средата на езерото топката. А, но тези хора, които трябваше да го направят, а, всъщност търсят камерата през това време, под водата в другата част на езерото. И кой, кой, режисьора. Бъпува да топк. Допова, взех топката и, и по-лошо доплувах топката в центъра. И все пак има някакъв лек вятър, който да. я мести. А тя трябва да е на точно определено а място. А то си трябва да оставиш предварение, за да можеш ти докато се върнеш вятъра, да е добута до място, което ти трябва. Аз не знам да ще е добута, но аз я оставям горе долу, където трябва. Те са го вдигнали дрона и крещи ми, те казват да, там, да, там. Слагам топката сравнително, планирам горе долу какво е изместване. И след това плувам, ама с бясна скорост, колкото мога, плувам да видя кадъра и едва дишам, и нали, пой ми се смея, аз ще си поборя. Да е е. А това във филма са едни 15 секунди, дете да хора, ще казват, да, но това е, да, наистина. А колко, то е било много трудно, не колко, то е ясно. Да пресъзете съвсем друга епоха, съвсем други времена. Цялата тази история с а, ДС, с а, нали, върхушката, която... Mm -hmm. Управлява държавата, управлява съдбата на хората, дори на най-обичания човек в страната. Тук е хубаво Митко да разкаже за всички департаменти, които създават един филм, защото даже като гледах сега след вчерашната премиера, с такава любов се обръщат и инфлуенсъри, и всички хора, които са докоснати от филма, които са били на премиерата. И като искат да кажат колко са щастливи и колко добре са си свършили работата, и стигат до актьорите. Някой към актьорите добавят режисьор. И после казват, и... абе, въобще и на всички, които са замесни. Да. Защото е. те с, съзнават, че, че са огромна група от звена. А, може ли да кажем колко човека направиха филма или е... Можем спокойно да кажем, ама не знам. Значи да, ако броим и, и всички, които са статисти и такива всички, специални да. така, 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 към хиляда човека отиват. ако броим само е, екипа ядрото към 300 може би. Е, ми, самото ядро на терен, че бяхме бях около 100, 100 нещо души, а вече след това колко още хора се навързат. Тя интересното е тук, което той може да направи хубава дисекция, не толкова колко хора са, а за какви департаменти става въпрос, които трябва да работят да. като един. Същност, епохата а, в своята цялост зависише най-много от художника Ванина Гелева и от художника по костюми Елена Иванова. Това са едни прекрасни жени, едни прекрасни дами, които направиха mm -hmm. невъзможното с техните екипи, които също са огромни професионалисти, да успеем тази епоха да е вярна и да бъде красива. А в София е изключително трудно да се снима в епоха, защото не пазим нищо. Ние... В Рим са по-глупави, например. В Рим да. си е като едно време. И като... Си... Да. Те се Ама те не са толкова, те са малко са по предсакани Аз... Виж София си е друго. Аз съм бесен на това как не пазим нищо. Бесен съм. Просто наистина... Uh, много ме водява. Те е климатици, графити, изолации или лави, зелена, всеки си направи. Остъкляване. Само да добава, на, на че... е, че... не искам да те прекъсвам, за да не го забравим. Uh, CGI-а, yeah. визуалните ефекти. Аз ефект. точно на това ще да, кажа, да. че това, което ни спаси всъщност тази София, която не е пазена, красиви сгради в София, още не са пазени. Това, което ни спаси е всъщност Дани Марков и неговия екип от Immers Effects. Хората, които триха Махаха нали, графити и общо взето помогнаха да можем да снимаме и в София. Те свършиха огромна работа, mm -hmm. освен футболните сцени, освен това, което е нали, доста очевидно. Толкова малки дребни неща с часове са ги работили, за да може наистина, като се гледа филма, да нямаш чувството, че ето, сега сме го претупали. Визуалните ефекти и... на филма и... са правени от фирма Immers Effects, Ирдан Марков и Кика, неговата партньорка, бизнес партньорка. Ами това са една холивудска фирма, която работи в България и действа в България. Те работят с холивудски компании, правят огромни филми mm -hmm. и те са правили визуалните ефекти на Гунди. И това е върха на себеотричането. Те са си свършили перфектно работата, когато никой не разбере, че въобще те съществуват. Да. Ти въобще не можеш да схванеш, че тази публика на стадиона, нали, ние нямаме 60 хиляди човека като едно време да поканим строителни войски. Не да ги поканим, а да каме я да дойдат строителни Без войски. С... да. Устите. А, ясно е, че за да стигнете до историята, много е помогнала е Лита Маркова, други хора, които са близки, сценариста на филма, той е изключително много да. се то си личеш колко се вълнува човека от житейски някакъв проект, така да го кажем. Mm -hmm. Успяхте ли да се доберете до легенди на Левски и на Ботев Повев? То е трудно, те хората вече не са и е, много ги няма лека им пръст, други пък са в лоша кондиция с годините. Успяха ли те да ви помогнат? Цялото да ви? добиране до всички тия хора беше една предварително прекрасно свършена работа от Емил Бонев. Той беше разговарял с тях. Той беше разговарял с включително светъл памет на Ангеловски, който преди 2-3 години почина. За да съжаление, той не можа да дочака филма за Гунди. беше събрал страшно много информация от хора като Ангеловски, който е основател на Фенко Банаревски още 60-те години. до легенди на Ботев, до легенди на националния отбор, до много, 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 много работа. А самия филм да издадем съвсем мъничко. Много приятна роля има. Кратичка, но Сашо Костов, който е... до mm -hmm. Той доскоро лека му пръст тук винаги беше и винаги... Той тези истории ги разказваше на хората. Mm -hmm. И нали, ние очакваме да на този момент просто някакси го очаквахме на, да, на матча с 7 на 2, да речем, той да Прати онзи да види за таблото и така нататък. Много сравам, че ги поднесахме тия моменти, да, защото а... си ги очакват хората. Тези хора yeah. и те, те са част от историята. Те са мобили са отборниците. Даже са всъщност, тази част от филма е наистина с огромно така, уважение към феновете на, на Левски и защото това е наистина паметен момент, паметни хора, паметни реплики. И ние си казахме, нали аз в самото начало казах, че по принцип може да се посъкъртат от тези неща и така нататък, но Иван Не. каза ми такова, виж сега, аз, аз ти казвам като фен и като човек, който разбира от футбол и много гледа футбол, Съкрати някакви други неща, но това не дей. А много, че всеки си разбира от работата и работи с законов да. взаимно уважение към друга. И това че и във филма? Ние сме направили неща за феновете на Лески, въобще за всички бори, но във всеки един момент се усеща респекта към всички останали. Дори да. в мача 7 на 2? Диктора започва с как Лески играе неуверено, как армейците играят. в серия от, е. те са били много от по страхотни ето, победи ето. и че те едва ли не играят един протоколен матч и какво ли ще стане при положение, че Лески не са в добра кондиция, а пък ЦСКА са толкова добри. И... Е, и това е което искаме като сръг задача на филма. Това да показваш респект към едната група хора не означава да показваш дисреспект към другата. Абсолютно. Както е било едно време. Защото да. това, което ние знаем и разбрахме, аз тогава, нали не го знаех, но го научих, е, че те, хората тогава са гледали да гледат, са, от, отишли, са ходили да гледат футбол. Те не са отишли да скандират. Те са сядали заедно. Те са сядали заедно. Да. И дори когато а, другия отбор, който ти примерно симпатизираше на Левски, другия отбор, ЦСКА, примерно, вкарат гол, ти пак пляскаш, защото е хубав гола. Тоест... Ние с... си се дразним помежду си, само че не минаваме. Да. Но няма истерия. А, няма. Това е най-сладкото истерия, да. да, да. Ако някак си това може да се предаде, но тук съм не съм не, голям оптимист. Да, други времена живеят, в крайна сметка. Други времена са, да. Но ние гледахме да няма крайности във филма, защото Интересно, той е българин. Истината филмът е изключително драматичен, тъжен в много моменти. Цялата история, в крайна сметка, финала е драгичен. Има поднесено много приятно чувство за хумор. И това е живота. Да, много приятно някакси... Като как да го кажа, като пипера, в а, манджата е сложено много, mm. много, много точно е сложено много, а, много впечатляващо. Не може да е в един филм ти си разплакан и в някакъв момент ти се смееш вече и смисъл, изпадаш в друго състояние. Еми, това само на Димитър Петров, е, е майсторулъка, да. Явно да. А, Съдбата така го направи, че Бот и Филевски играха матч в а, mm. дните преди филма, изключително приятно събитие на стадиона на Ботев Пловдив. Имам предвид началния удар, който даде. Павел Иванов, начина по който феновете на Ботев го посрещнаха, начинът по който той се обърна към агитката на Левски се пак показа, че нали, uh -huh. това е първият му отбор на него. Той го изигра и там, там продължаваше да играе ролята, отстрани седеше актрисата на тъчнинията. Uh -huh. Тея неща не са случайни сигурно. Прекрасни защото... домакини, слава богу. Пак ще като критика в случая към БФС. Прекрасни домакини бяха Ботев. Направихме едно страхотно събитие. Аз и в стрима го казах, прави ли ме по-малко Левскар, че съм присъствал на техния стадион и че съм аплодирал това събитие? Или тях прави ли ги по-малко бутевисти, че оказват е, респект към Гунди и към Левски е, с, е, с аплодисментите си, които, които целият стадион, как може да се случи някакво такова събитие, че целият стадион да аплодира едно и също? То когато е добре за Левски, трябва да е за другите, спрямо на нашите молодци, които са е. форматирани в момента. А, това беше идея да го направим на Лески ЦСК на 19 Но от БФС ни отказаха, защото казаха, че се изплашиха. Аби... А то не може да се промени, ако някой не е смел. Да. А е, този, който е смел... Много смели с този филм, защото сами осъзна... Вие а, аз, не искам да плодо... на... го, аз не искам да го насочвам пак към нас, а искам по-скоро да го насоча към новото ръководство на БФС. Ако те не са смели, промени няма да има. Факт, защото то риск го имаше и на матча с Ботев Поводи, в крайна сметка. Разбира се. Но... слава Богу не сме питали БФС е там. Аз отидах лично, видях се с отговорните фактори в Ботев Подив. Разказах им филма. Те бяха впечатлени от начина по който им разказвам филма. А, ще имаме премиера утре в да. Плодив, отиваме. Да, Или Лима беше син вчера, всичко изглеждаше супер. Там да, ще... Жълто-черен ще бъде кинема. Да, по ли вскарали сме с Митко? Той Митко е... Футбол не е неговото, което е още по-хубаво. Е, вече е левскар, Да, вече е Разбира се. По-малко ли скарали сме, че в Плодив а, ще ни бъде жълт черен килима? Не, показваш респект към, да, да към, към, една история, която е огромна част от историята на легендата, за която разказваме. Както сме го направили във филма. Mm -hmm. Факт. А, да ви прехвърля към темата футбол в момента, може би повече към Иван, но и тия... Той човек. <laughs> във... аз ще кимам. А, сега Знаят, Ама да внимаваме, си... да внимаваме, защото в България нали, всеки разбира от всичко. Аз за Кино, това, че... политика футбол не, и сега не, да ни следи, че съм някакъв е футболен кило... специалист. Так, так, си... Не, имам предвид като да, Фен не депи, да, като да, специалист. Да, да. Предполагам, че Левски но няма и как да е друго. Я че прегърна тази идея с филма, uh -huh. а, това, че ти си Левскар, ти си бил и в куба под някаква форма. С Андрей бяхме в управителен да, съвет, когато господин Ивотонев беше президент на Куба. Бяхме в управителен съвет и изкарахме години нещо. Как ти се струва сега Левски? Левски ми се струва в подем, но не заради това, че има не знам колко там поредни победи и не заради това, че от 10 или не знам от колко години не сме започвали толкова добре в шампионата. Това е прекрасно. Браво на господин Генчев, браво на екипа. Нека не летиме много на високо, защото малко полетяхме преди мача с Ботев и веднага бяхме принизени. И това е единственото футболно, което ще кажа треньорът трябва да знае, че думите му оттекват и трябва да е много внимателен и прецизен във всяко нещо, което казва. И смятам, че един страхотен професионалист като господин Генчев ще вземе много добрите пулки за себе си и ще стане много по-добър треньор след трите дена преди и по време на бача с Ботев, след всички изявления, които направи, които не бяха премерени. Така, супер. Лески ми се струва страхотно, защото ми се струва, че сработва сработва спонсора, който а, за първи път по отношение на бизнес и интереси е в клуба, а не защото някой го е сложил тук. Сработва по отношение на страхотния президент. Аз съм страшен привърженик на начин, по който Наско Сираков управлява клуба. А именно да се обгражда с умни хора и да им дават и да им дава да работят. А, начин, по който Виктор а, е подобрил маркетинга и маркетинга на Левски е светлини години преди маркетинга на абсолютно всички и това не е надменно спрямо другите. Те, дори хо, мои приятели и от ССК и от Ботев са си казвали да така е, вие сте много-много по напред от нас. И това отново тръгва отгоре надолу, отново тръгва от спонсора, от президента, които дават власт на едно младо момче да прави маркетинг и този маркетинг през фен клуба Директно стига до феновете, които а, стават а, мотори с помощта на отбора. Yep. И какви огромни суми влизат в каста, не Те са огромни нали, за, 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 за България, заради това, което трябва да бъде. А покупка и българ на българ през и на, на филма а, Гунди Легенда за любовта, нали, това е нещо уникално, което се случва в българското кино, като бройка на хора, дошли, почнали. Mm. Не, няма то се вижда с просто Феновете на Левски преди няколко години, ти спомена горе малко след този период, те реално спасиха клуба от фалит. Така е. това, това е, пак е, е генерирано благодарение на любовта. Значи, то ако няма любов, това няма точно да стане. Така. Имаме отделни примери, различни примери с други отбори, как не се е случило да не ги казваме, да не ги противопоставяме, но е така. Как, как се случи това, че Левски 10 и там колко години искам да ги смятам, не е бил шампион и Левскарите станаха повече? Имаш ли някакво обяснение? Ами, може би точно заради това. Не дай си Боже, когато има война, всички ще станем патриоти и ще отидем там. Когато живееме в е, ушки мирни времена, сме склонни да забравяме някакви исконно важни, важни ценности. Смятам, че това, е, това или, или се случва на един отбор, или не се случва. И Левски го има и не трябва да го пропилява. И слава Богу, Левски и в момента управлението на Левски генерира тази любов. Защото към любовта трябва да има и, и, мозък, трябва да има и някой, който да насочва в правилните канали. И смятам, че в момента машината сработва. Не искам да ги урочасвам, но вярвам, че в момента машината сработва. Повтарям, не само заради, не го мисля заради черното класиране, защото това са времени неща. Аз даже и преди като идох тук и ни бие Славия тук на Гирена и те са тъжни, викам бе хора, това е лески, спокойно. Ние, нас не имам от 110 години, ще ни има още 1500 години. Това, че днес Славия са ни били, супер. Питам те сега като човек, който е, как да го кажа, бизнесмен в някаква степен. Ми, Мога... В основна. <laughs> Добре, окей, иначе. Правилно се изразявам. аз мисля, че в Левски има изключително скрит потенциал. Заради публиката. Е, заради заради пазарни, принципи, заради това, че един милион, ние сме правили проучване да. с Андрей, като бяхме лично си финансирахме едно проучване и то. Абсолютно самосиндикално от наша страна, затова, кой се припознава като левскар. Един милион човека в България се припознават е, като. Представи левскар. си този потенциал, който е скрит и не е доразвит, очевидно. Той да. може да бъде да облечен по... с, примерно, нов стадион, с а, добър отбор, който да играе, добър футбол. Да, да и с се малко справи... вредни фактори, които трябва да бъдат изчистени. От страна на част от групировки фенове, които трябва да в някакъв момент да им бъде дадено да разберат, че по-скоро пречат, отколкото помагат и могат много хубави неща ами, да се случат. Аз да. смятам, че има място за всички. Той е за това отбора на народа. Така е. В крайна сметка, всеки има своето силно място, където може да, да, да. да бъде. Да, Все пак, като фръж бутилки и фръж бомби. Не, това, вече... прояви не ги. Да. И сега, нещата, които нарушават закона, не ги. Да, и като си дошъл на матч, не е за да гледаш матч, както Митко каза в началото, а за да ходиш на война и да фърляш. Как ти се веде тето да, да мина тук през градинката на Герена? Нали ще излупа нещо по главата? Така че има много има неща, които трябва да се да, направят. Сега е по-спокойно. съм е, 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 е. съгласен с теб, че, че а, има скрит потенциал, който лека по лека се разкрива. И този потенциал трябва да се ползва умно. Това е причината да се обърнем към много хора с Андрей, когато търсихме средства за субсидиране на филма, но никога към феновете. Не защото не ги обичаме, ние самите сме фенове. Не защото не им вярваме, а защото сметнахме че ще пресолим манжата. Че това са хора, които под някаква форма клуба иска най-различни неща от тях. Те наистина спасиха отбора. И ако изведнъж се появят Иван и Андрей от никъде и кажат, я дайте сега да въртим филм за Гунди, ще бъде с обратен да, малко ще, ще... ще бъде прият с обратен знак. А, не знам дали твоето интервю или на Андре, не знам на коя от двамата беше. А, Ние ня... спорът, да, така е. Uh, обясняваше, че в началото, когато търсите финансиране, най-просто казано на филма, много хора се спряха да ви вдигат. Да, но те не са и длъжни. То да не е прозвучало като да мрънкаме. Не, въпрос е дали сега. Почнаха <почека> да се обаждат някои от тях. Е, сега след този филм, може би ще ни бъде по-лесно да, да почукаме на повече врати. Дай Боже. Дай Боже, да. Въпросът е че, да се търси пазарния принцип, да се търси не просто някой като волни пожертвования да дава пари на Иван Андрей да правят кино, защото просто трябва да има кино, а човек да намери и финансови интереси и смисъл. И когато всичко това сработи, мисля, че се раждат истински хубавите неща. А Георгия Спарухов е, е, левския е много легенди, до той е над всички. Той е извън класацията и то се видя и в тези дни за пореден път. 50 и да. колко години след като го няма на този свят, той продължава да е боготворен от едно малко дете след филма, викаше Гунди, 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 аз го гледам така и си казвам. Mm -hmm. Само го дам като пример. В сегашния отбор на Левски, разбира се, величините са коренно различни. Има ли футболист, който да ти е най-симпатичен, да харесваш, така да ти е любимец, ако мога да използвам тази дума? Или от миналото, кажи някои твои любимци, които си станал фен на Левски? Моите любимци са от времето на Наско Сираков и трябва да започна с него. Защото начинът по който той играеше, и като бихме ЦСК 5 на 0 и как не излезе с фанелка номер 4 накрая, Пърдон, е, uh, бихме ЦСКА с 7 на 1, 7 да? 1. Uh, просто а той как? вкара 4 гола, затова се обърках. Като бихме ЦСК с 7 на 1, и той не излезе с фанелка номер 4 да играе на другия матч, беше uh, спицата, да. Тодор Зайцев, uh, мечотелки. Uh, Дарко Тасевски, Иляни Ильев, много ще спомена, но и много ще изпусна. А uh, от съвременните, наистина се страхувам, че изтърва някой, затова не ми се иска да казвам име. Иска, ще, иска ми се, от край време харесна Джамили много. Uh, и още това се видя, че много приятно играе, когато Мари Стоилов му даваше по 5-7 минути само да играе. Иска ми се да е по-постоянен, ама то отстрани е много лесно. Така е, постоянното да. и според мен му липсано няма пълно, щастие. Да. Заказ... ако беше толкова постоянен, ще ще играе в Реал Мадрид. Тук, да е <laughs> тук, да, да. А за Реал Мадрид... Това да, е изказване. Бих искал да си поговорим, но ще дам пример, защото спомена Реал Мадрид. Знам, че е голям фен на този да. избор, Аз също. А... Важно е да дразим Томислав. Абсолютно. Да. И Ниеста се отказа преди няколко дни от футбола окончателно и Реал Мадрид издаде с брутално съобщение, в което му благодари за всичко, което той е направил за футбола. Той е легенда на Барселона. Ето, това възможно е, това ли е ние да доживееме този момент, който да сме толкова над нещата, смятам, че както е възможно. показвате вие във филма, заговорихме за егото и тези работи. Еми това е точно, което е, посл... това е посланието на филма. Аз лично вярвам, че е възможно, и ако не вярвах, че е възможно, нямаше да... да подходим към това да направим този филм. В а... клиповете преди... преди да почне прожекцията вчера, показахте следващия си проект филм за Емил Димитров. Може ли, ние може да го споменем, защото то ще върви преди всеки. Имаме голямо желание да направим филм за Емил Димитров. Проектът е в момента в начална фаза, сценария е готов, кандидат е в Национален филмов център за това да получим субсидия. Веднъж вече бяхме отхвърлени, но ние продължаваме да се надяваме. А, ние и с Гунди бяхме отхвърлени два пъти и в крайна сметка си го реализирахме. Само Тес. два пъти? Да, а ми, да, може три пъти аз Май три пъти бях. My а три пъти се да. си мисля, че след а, този филм, ако пак ви отхвърлят, вече ще го не, не, на нещо лично, не, според мен. Не, се ми вие показахте какво можете. Не, мисля, не това ще няма пок... Така ли, от какво зависи? Други неща. Други неща. Ту, Тук е така. Има комисии, как... отделни комисии, които всеки път а, са различни и то просто зависи каква... Група хора се е паднала и кой какво кино харесва и не толкова какво харесва, кой кого познава, кой на кого ще се разсърди. Сложно е. Много е сложно. Тежка задача е да си в комисия. Много е трудно. Всеки иска да прави своето кино. Много хора искат да правят кино. Има много малко пари. И това е проблема. Няма да стане така. Вие направихте голям хубав филм. Ето ви пари. Това няма да стане. Не Това не може не да стане единствено и само с а, а, спонсори да с... хора, които а, да видят, че парите са на екран, а не са в лозенец някъде. Хм, колко го казвам за... есть, в апартамент и... инвестиране на да, нещо. Л... нещо да караше нещо леп. да че всеки един лев е там че ние а, сме направили всичко по силите си и, и, и че има смисъл. А, това може, може да се, така аз се надявам, да се превърне в практика хора с много възможности, фирми, да, да имат а, такъв отдел, да имат така, да, да така помагат и на кино, и на музика, и на театър, и на нали, защото като го видиш, че може и защо да не се направи пак. Точно така. Това, което, с което започнахме разговора, е, че политиците не осъзнават това, че правим избори, е малкия проблем. Големия е, че дори когато закрепим правителството, те не знаят какво да правят. Особа... Това е големия проблем. А, обаче, слава Богу, бизнеса в България. Е на светлинни години от, полити, от политиците в България. Защото бизнеса просто трябва да работи. Бизнесът трябва да създава работни места, за да се разраства, бизнесът трябва да показва респект към своите служители. Толко бизнеса е като държавата да сме фалирали. бизнесът трябва да показва бредим. респект към обществото, защото бизнесът осъзнава смисъла на едно дохотворено и работещо общество, което да направи така, че бизнесът да работи повече. Така че точно това, което Митко казва, е ключа. Бизнесът да усети смисъла да застава зад правените хора. А както казва един от нашите артисти, една от нашите сцени, тези 60 хиляди души, които казват този стадион, връзки не признават. Там титулярното място трябва да си го заслужиш. Същото е с бизнеса. Той е не признава. Да. Е да. Мадон, той не признава, да. той не признава връзки. Той вече вижда кой става и кой не става. И дай Боже, и колеги, и ние да правим хубави неща, за да може бизнеса в нашите цели, в лицето на колеги, други продуценти, творци, да открие смисъла да инвестира в това. А, Търсим днес... го още, сглобяваме го. Ще видим след как малко е. имате събитие тук на стадион Георгия Спрухов, свързано с филма. Актьорите ще дойдат, вие ще сте да. тук. Какво ще представлява най-общо казано? Да приканим хората да ще, дойдат. Ще да... представим един страхотен продукт, не случайно обявено като събитие за историята, защото ще представим един продукт, който е исторически по, поне по два параметра. Първо, че е свързан с този филм, който дава всички заявки да бъде наистина един филм, който ще остане в историята на България. Не само в кино историята на България, а вярно, че ще остане въобще в историята на България. А, и второ, защото този продукт, който ще представим, е, е с ограничена бройка. Ще бъдат представени. Само, че сега Виктор ми е забранил някакви неща да кажа, и аз не знам какво ми е разрешено и какво не. Е. Вие си говорих, не знам. Ограничено количество артикули, които когато свършат край, няма да има повече от тях и за това ще остане, това е втория параграф, по който ще оставим в историята, че човек би могъл да стане част от една определена ограничена група хора, които ще могат да се докоснат до един страхотен артикул, една страхотна котия, която ще бъде презентав... Представ... Представ... представена с различни неща вътре в нея и а, на това събитие ще обясним и къде ще отидат част от приходите и въобще е много хубави неща, които чакаме хората пред сектора до вечера в 18 часа. Към, и ще ги там. Към финала сме на този разговор, изключително ми е приятен, но ми, сега ми хрумна да питахме за актьорите. Не попитах, абе, кой е най големият левскар от тези актьори във филма? Които от, а по-важно, знаеш колко хора от ССК има? Би, да, знам, примерно Пъдев, който играе. Бъдев да, си от ССК. патрата Фит? ли играе? патрата. патрата. Да, патрата играе, той си е ССК, човек си. Юли Вергов. Юли Вергов да, е имени да. Да. Леп2016... между другото, Дони, Дони, Дони е направил 3-4 песни вътре във филма. А Дони е... Той е като Иван и Андрей, Дони е момчил. Така, като да, Дони, от момчил. той е братовчет на Любослав Пенев и Димитър Пенев му е чичо. Той прилича много на Димитър Пенев. Да, така че този филм сам по себе си даде пример за обединение. А кой е най-голям левскар? Соти. Мисля, че Соти, Сотир Мелев. Мисля, че е много голям левскар. Да. който играе Сашо Костов. Да, и Точно така. Да. Сега, е сега да не да да каже, ролята. Съм не, не, той от, това, да, което, той, той мислил, че си е... Да, и той като... А, а, да. като... аз, аз, познавам, аз познавам съпругата му, ние сме приятели отдавна. Да. И тя вика, то моя не е спрял да го говори, вика, вика и, и обличат ни като лескари, карат ни да играем в футбол, и ще ни дадат и пари, вика задължително ти да, Записвам да, да, да се снимам. <същи> да, да, А самия Павел Иванов. Павел Иванов е от Дунав Русе. Повтарям, Павел Иванов е от Дунав Русе. Само, че е, това е шега. Той винаги Аз е чувствал... не да го питам. <същи> той е чувствал лески винаги близо до сърцето си и сега е по-сини от нас вече стана да, Павел. Като... Павел, Павел, Павел. Павел Иванов е лескар номер едно. И просто... Да, не, той има огромен респект към него и до всяко едно интервю, винаги, когато говори, винаги казва... Е, той, господин, той, той се държи като по учебник. Той наистина се много го изкарахте от някаква... Ма той го чувства. стара и го, ни го представихте тук на нас, които говорим да. по друг начин, държим се по друг начин. И... Страхотен човек, артист. Начин. Много мило и много топъл. Много ви благодаря. Поглеждам вече малко повече от час. Говорим. Благодаря. Пред... Пред... Първо, че а, успявате да имате тази енергия да продължите да говорите за филма след а, всичко, което може би като падне адреналин в някакъв момент, че грохнете. Но пък а, имате не, да ни, правите за... хвават. Нека то като да. чуваш такива да. думи, то ти става хубаво и става и по-дълго преживяването някакси. си. Че не беше само една вечера, ми ето и днес. Не, не, да, да и после почваме да които... тръпнем. Той ще тръгне по екраните, тръпът, тръпът, ще да гледаме бокс офис. Да. Има какво да ни държи тук известно. Това, да това са стотици хиляди, които кажеш да го гледат. Мисля, че трябва малко по ами, да Ами но... Е, колко по-амбициозно. Е Макс, Чаки чакай Хората, се повтаряме, се брои, нали? Брои се колкото билет си си брои се. Това да. да май няма да се брои, не да знам, брои се, се Ще Може ли да, да. преброим премиерата? И Добре. Бреме с продадените билети, защото да. 8000 човек имаше в залата. Да казваме нещата. Като, както са. Да, да. са. 2400, не знам си колко са поканени. Останалите 5000 не знам си колко са си купили билети. Така че тия 5000 се броят. Те, Те влизат да, до в боксове. Да, да, да. Но ако направим милиони. Ще ви ще обзаведеме нещо, Левски ТВ, нови камери, не знам, нещо да направим. Значи, по принцип, рекорд на български филм, Точно мисля, така, че... е. Около 400 хиляди. Да, или малко над, или, или малко, малко под. под да. Не помна точната цифра, но да кажем, че 400 хиляди е, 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 е бил максимумът преди 15-20 години мисия Лондон. Точно ли така. беше. Когато той се появи в момент, в, в, в който дълги години български филм не беше излизал и изведнъж излиза голям български филм и хората просто отидоха uh -huh. отидохме да гледаме да видим. Точно аз така. А сега има един отказ на зрителите от българското кино, много не вярват в българското кино. Ама много хора, много млади хора просто Огромните не желаят, филми в момента, да които български филми което е спънка, което е Же. проблем. Но... Сетих се за една реплика във филма. Какъв филм ще гледаме? Хубав или съветски? Така е така. жалост, да. И това, което... Само просто финални думи за това, което имаме една, една реплика, която с Иван Мразим и тя е като за български филм. Да. Окей. Okay. Да, точно. Тоест все едно българския филм е заклеймен, че няма да се чува, че няма да се вижда, че ще тежка драма. ще ни простат хората. Аби чува се и се вижда. Щом в това хале, дето го предавахте, го пуснахте вчера да. филма, се да, чуваше да. повече от добре. Обаче има, има върховни филми. Например, и с много приятен бокс офис, но далеч под тия 400 хиляди, за които споменах. Не, не, те има много хубави. Развишение, близо 200. Едно да. да, за щастие близо 200. Жигули близо, да знам, 200-180. Има, има хубави бокс офис. Ловнет преди време. Преди години също имаше хубав да. бокс офис, но тъжното е, че от 6 милиона или колко милиона има жители. А 6 милиона, 500 не знам си колко по последно. По последно да. едва 200 хиляди отиват на кино. Е, това е тъжното и, и, и нашия порив, и, и, нали, нашата старание и любов към българското кино искаме да направим така, че тези хора да станат милион. Ми, за Имаме финал, милион човек. се хубаво, хубаво хвалиме ви, окей. Една критика. Давайте критика. Да не Давай, като айде. критик. Давай. Ами критиката ми е, а, просто можеше да го направите по-рано. Много не, не можеше, да може, го... ама това ще е, ни отвори сигурно, цяло, цяло да, още е разговор. Не, казвам, че много хора просто не успяха, за съжаление, да го видят. Знаеш какво работи продуцента? Има хубава смешка. Какво работи, пенсиони... а, Какво работи процента, като се пенсионира, знаеш? Пак нищо. да. за режисьора. какво е? Също, прави режисьора? Пак нищо. С продуцента, ако, си, ако се биеш в градите, че си добър процент, това не означава да стоиш на... и да говориш по 3 часа на екипа, некви речи като Фидел Кастро. Означава да знаеш всеки проект как и в какви параметри да го реализираш. Когато Емил Бонев дойде преди 8 години при нас, ние знаехме, че нямаме потенциала, ноу-хауто да направим това. Не, че не може да съберем парите. Трудно е много, безкрайно трудно е. Но това не е най-трудното. Ние нямахме потенциала да направим този филм. След това реализирахме с Митко 3 сезона на Sunny Beach. Реализирахме, това са към 40-50 епизода. Реализирахме, мен не ме мислете отново с Митко 60 епизода. Общо произведехме около 100 епизода заедно. Произведехме, като говоря, говоря творчески колектив, mm -hmm. продуценти, и всички като е един екип. Произведохме 100 епизода сериални, които много се доближават, начинът по който се снима сериално кино, много се доближават до начина по който се снима пълнометражен филм. Придобихме увереност, че можем да го направим и чак след това дръзнахме на. Тоест, то много е мислено. Не е просто Ванката и Андро решиха да въртат тук един филм за... Ех човека, който е в основата. Да. Много Димитър Димитров. За да може Димитър Димитров. Много хубави неща е направил това, което ти изреди, но вече се твори един шедьовър. Така Еха, че... благодаря. Ви ти. пожелаваме, благодаря пожелавам ви голям успех и да наистина много хора да, да докоснете така, както тези. Дано. Благодаря членни. и дано. Благодаря, благодаря, ви много и на вас. Това беше гласът на Левски в рубриката Сини истории. Аз съм Стефан Стоянов и се надявам да ви било приятно с нашите гости.